Здравейте, колеги! Аз също ще се постарая да се вместя в даденото време, за да представя едно изследване, което е продължение на по-голямо изследване, част от него. Обекта, който ме интересуваше, е една непроучена група отрицателни глаголни образования за относителна следходност, при които се наблюдава словоредна аномалия. Негиращият маркер не се намира в начална позиция, а пред пълнозначния или втория спомагателен глагол. Например, щях да не разбера, щяла да не бъде тъжна и други подобни. Самото съществуване на такива образования на пръв поглед хвърля сянка на съмнение върху идеята за действащата в нашия език тенденция към фиксираност на словореда, един от формалните признаци на граматикализацията в рамките на морфологичната категория, наречена от Иван Куцаров статус. Проучванията до тук. Отрицателните форми с ненормативен словоред не са били обект на самостоятелно проучване в българистичната литература. Независимо, че се срещат в спонтанната реч, те не намират място в описанията на системата от следходни темпорални форми в граматиките на българския език. Вие чухте колко много варианти всъщност не са намерили място. Изключение в това отношение е синтаксис на съвременния български книжовен език на Йордан Пенчев, където при представянето чрез дървовиден структурен модел на групите спомагателни глаголи автора дава за пример изречението «Аз съм бил щял да не съм чел». В пълния текст на статията се вижда и самия структурен модел. В своя статия, посветена на дубитативната парадигма в съвременния български език, Красимира Алексова също дава пример за отрицателна форма с нетипична позиция на частицата «не». Ще ли сме били да не сме? Но допълва, че на този етап въпросът, цитирам, как се възприемат и дали се срещат, край на цитата, такива изказвания, както в писмената, така и в устната реч, остава отворен. Целите, които си поставям в доклада, е най-напред да анализирам причините за подобно отклонение от нормативния модел за образуване на относителни следходни отрицателни форми. От нормативен визирам този, който е представен в повечето граматики, а именно участие на безличния глагол няма, в различните му вариации нямаше, нямало, нямало е и така нататък. Второ, да дам отговор на въпроса, да се опитам да дам отговор на въпроса, какво е мястото на разглежданите образования в българската глаголна парадигма, могат ли те да се интерпретират като варианти, семантично еквивалентни на аналитичните форми с начален отрицателен компонент. И трето, много интересно за мен и предизвикателство, беше да потърся информация за нагласите на езиковите носители към употребата на примери от разглеждания тип в съвременната речева практика. Най-напред се спирам на въпроса накратко за формално-семантичната характеристика и функционалните особености на формите. Анализът показа, че те се изменят в рамките на морфологичните категории наклонение, вид на действието, вид на изказването, залог. Два от термините са на Иван Куцаров. При образуването им не се наблюдават аспектуални рестрикции, използвани са различни във видово отношение пълнозначни глаголи, безпредставъчни имперфективи, перфективи и итеративи. В семантично отношение те са еквивалентни на формите с няма, респективно нямаше да чета, нямало да чета и така нататък. И вие виждате примерите, няма да прочета тези примери, защото се виждат в слайда. Ще премина нататък. От изключителна важност е въпросът, какви са причините, поради които носителите на български език използват подобни форми? По мое мнение, най-съществената от тези причини е стремежа да се избегне двусмислица, в случай, че се използва отрицание с не. Например, не щях да дойда, би могло да се интерпретира и като нямаше да дойда, но и като не исках да дойда. Преместването на не пред пълнозначния глагол в аналитичната форма е сполучлив начин да се постигне еднозначност, наред с нормативната употреба, разбира се, на отрицателния безличен глагол няма. Формите с нетипичен словоред на не могат да бъдат предпочетени и поради влияние на определени контекстови условия. Става дума за следните изреченски структури. Първо, сложни съставни изречения с подчинени обстоятелствени за условия, в които не по-малко често се срещат и положителните форми, относителни следходни. Те са доста чести в такъв контекст. И тук виждате пример. Ако бяха нелепи случайности, те щяха да не зависят. По същия начин те щяха да зависят, би било и с положителната форма. Втори специфичен контекст, това са сложни изречения, в които се наблюдава съчинителна връзка между положителна и отрицателна форма на относително бъдеще време в роля на прости глаголни сказуеми, т.е. структурен паралелизъм.
Един пример, само ако не го забраняваше, гражданите щяха да се пазят, щяха да не минават. Ето, вижте, в съседство, нето се премества. Много интересен пример открихме, това трети случай, в който отрицателната частица е употребена пред пълнозначния глагол, но е поставена в скоби, съвсем съзнателно, което позволява тя да се възприеме като допълнителен факултативен елемент, т.е. да се чете по начин и с и без. Примера го виждате, няма да го чета. Преминавам към любопитния въпрос за това какво показа анкетното проучване на езиковите нагласи. Подготвената за целите на това проучване анкета съдържа 8 въпроса затворени, в това число и 2 от демографски характер за възрастта и образованието на анкетираните, както и 3 отворени въпроса. Използвано е онлайн приложението Google Forms. В анкетата се включиха общо 570 участници от 18 до над 65 години. Няма да чета разпределението, само ще кажа, че най-голям брой участници, 230, са респондентите във възрастовата група от 31 до 45 години. Най-голям дял сред тях, сред всички респонденти, са хората с висше филологическо образование или пък се обучават в филологическа специалност. 147 са с висше нефилологическо образование или дипломирани или обучаеми. 32 души са с средно образование. Идеята, от която тръгнахме, е, че фактор образование е от съществено значение, тъй като би могло да се очаква, че лицата с филологическо образование ще предпочитат предимно такива отговори, които съответстват на граматичните норми, докато останалите анкетирани ще се доверят най-вече на собствения си езиков усет. По тази причина към обобщените диаграми с резултатите на всички респонденти е включен и коментар за евентуалните разлики, респективно прилики, между отговорите на филолозите и нефилолозите. Започвам с първия въпрос. Много накратко ще ги представям, за да премина накрая към важните изводи. Кое от изреченията според вас е неправилно? Тук виждате три варианта има. Нямало да закъснея, щял съм да не закъснея, нямало съм да закъснея. И най-голям процент респонденти, 42,8, посочват като отговор второто изречение, щял съм да не закъснея, не е правилно. Съответно, най-малък е процентът анкетирани, които посочват като неправилно нормативното с няма. Не може да се каже обаче, виждат се тук процентите, че разликата е особено голяма, което свидетелства за колебание у участниците в анкетата. Не се наблюдава сериозна разлика между отговорите на филолозите и на нефилолозите. В доклада това е много подробно представеното, просто го съобщавам по факт. Втори въпрос, той има отворен характер. Респондентите трябва да дадат свободен отговор на въпроса правилно ли е употребена глаголната форма в следното изречение. Възрожденският бог Костя щял да не допуска до парламентарната трибуна простаци и национални предатели. Дадена е възможност при утвърдителен отговор проблематичната форма да бъде заменена с такава, която анкетираните смятат за правилно. Отговорите на филолозите са следните. Виждате ги, 195 души, т.е. почти 50% смятат, че изречението е неправилно. 190 души, 48,6%, че е правилно и само процент и половина не дават отговор. Най-голям брой от анкетираните, 146 души, които смятат, че изречението не е правилно, предлагат като правилен еквивалент формата нямало да допуска, някъде е дадено и допусне в свършен вид. По-различни са отговорите на нефилолозите. 91 от тях, 50,8% смятат, че изречението е правилно. Тук включваме и спорадичните случаи, когато отбелязаната грешка не е свързана с словореда на не. За 81 души е неправилно, докато седмина не са дали отговор или директно са посочили, че не могат да дадат такъв. Най-голям брой, 56 души от тези, за които изречението не е правилно, са предложили като редакционен вариант нямало да допуска или нямало да допусне. Третия въпрос е свързан с семантиката на интересуващите ни форми. Респондентите трябва да преценят дали са еднакви по значение две изречения с отрицание, едното от които именно такова отрицание с не пред втория глагол. И виждате разпределението. Предпочитанието е към първия отговор, а именно, че са еднакви семантично. 68,2% от хората смятат това. И любопитно е, че разлика в процентно съотношение между филолози и нефилолози е незначителна. 68% от филолозите смятат това и 68,7% от нефилолозите имат същото мнение. Четвъртия въпрос. Кое от изреченията е идентично по значение със следното изказване? Много от хората нямаше да одобрят избора ни.
Виждате какви са предложенията. Процентът на тези, избрали първото изречение, подчертано висок, 82,1%, 12,8 са посочили като семантично еквивалентни с изходното изказване и двете изречения, а само 5,1% са предпочели второто. Аналогично е съотношението между филолози и нефилолози, така че преминавам нататък. Пети въпрос е отворен. Дава възможност да се напише отговор, коментар на изречението, което е дадено тук. Тоест да обяснят, че ако има грешка, тя е еди каква си. Те имаха тази възможност. Няма да чета подробно процентите, виждат се. Затруднения изпитваха и филолозите, и нефилолозите. Любопитно за мен беше, че и филолозите, които трябва да обяснят каква е разликата. Значи, примерно, те казват, че има разлика, но трудно им е да обяснят каква е семантичната разлика. При нефилолозите, разбира се, тези колебания бяха още по-големи. В шестия въпрос отново се говори за това дали има равенство семантично. Аз тук само едно ще посоча. Затрудни ги този въпрос. Бих казала, че всички въпроси този най-много затрудни анкетираните. Но за мен беше важно, че отговор Б отговори, че не съм щял да поканя Виктория. Повечето от хората, и филолози, и нефилолози, отговориха, че той е различен по семантика от останалите два примера, защото едно от значенията е не желаял. Тоест, те отбелязаха това като опция. Има една седма задача за конструиране, трябва да се довърши започнато изречение. Тук е изключително висок е процента. Хората довършват изречението, ако беше здрава психически, фактически нямаше да мислиш само за болести. Това е тук. Разлика няма при филолози и нефилолози. Предпоследния въпрос. Кое от двете цитирани изречения може да се употреби в официален текст, т.е. в публична форма на общуване? И тук виждаме доста сериозно единство между анкетираните. Смята се, че нямало е да стимулира, е предпочитаемо, вместо щял да не стимулира, т.е. с неправилен словоред. И последен, девети въпрос. Как ще завършим едно изречение, в което има паралелизъм структурен? Тук малко се поколебаха. Нямало да дойде или щял да не дойде, но все пак предпочетоха нормативното, щял да нямало да дойде. Изводите. Нашата предварителна хипотеза, че повечето участници в анкета ще определят формите от типа щях да не пиша като неграматични, не получи убедително потвърждение. Действително, значителна част от анкетираните окачествяват тези образования като неправилни, отчитайки не само нетипичния словоред на отрицателния маркер в състава им, но и ограничената им употреба в речевата практика. Немалка група респонденти обаче, както филолози, така и нефилолози, явно изпитват затруднения, когато трябва да преценят правилността на подобни форми в конкуренция с други негирани форми, относителни за бъдеще време. Според нас това е пряко следствие от факта, че парадигмата на българските отрицателни следходни форми не е представена последователно, цялостно и синхронизирано в съществуващите граматични описания на български език, в това число и в учебниците по български език за средните училища. Второ, резултатите от анкетата показаха, че демографският фактор образование не е от решаващо значение в случая. За да се определи езиковата правилност при употребата на тези отрицателни следходни форми, както мислят в началото, в повечето случаи представителите на двете групи дават твърде сходни в процентно отношение отговори. По-съществена разлика се наблюдаваше единствено въпрос 9, последния, където специалистите все пак показаха, че са специалисти, наистина по-категорично откроиха нормативните форми. Трето, що се отнася до семантиката на формите с асиметрично отрицание, ще отбележим, че мнозинството от анкетираните ги сващат синоними на формите с няма. Би могло да се предположи, че в стремежа да се избегне амфибулия, езиковите носители по-скоро биха предпочели ненормативни форми с словоредна аномалия пред форми с не щях, не съм щял. Огромен дял от участниците правилно са регистрирали, че употребата на такива образования е функционално стилово ограничена. Пето, относителните форми, които разглеждаме, са отчетени като не съвсем точни. Вместо тях категорично се предпочитат тези форми, които са образувани с глагола ням. Тук наистина ми направи впечатление колко са категорични. Това според мен е доказателство за все пак съществуващата тенденция към унифициране на парадигмата е нещо, което е много важно за изследването, което прави.
И накрая на обобщение, финално, формите, за които говоря тук, имат ограничена употреба в практиката, те се срещат в неофициалните сфери, тяхното образуване е свързано с стремежа за преодоляване на възможна двусмислица. От друга страна обаче, понякога те могат да се използват и по аналогия с положителните си корелати. Ниската функционална активност и асиметрията в структурата им ни дават основания да смятаме, че нямат статут на равноправни членове на парадигмата на отрицателната следходност. Най-точно е да бъдат интерпретирани като ненормативни варианти за изразяване на приглаголно отрицание в сферата на следходността. Самото им съществуване обаче е доказателство за креативния потенциал на говорещите хора, които търсят и видимо намират различни начини за преодоляване на смисловата нееднозначност. Библиографията. Благодаря, колеги, за вниманието.